За да стигнем до Корфу е необходимо да се качим на ферибот, който се хваща от Игуменица, като цената еднопосочно за 3 възрастни и 1 бебе беше 80 евро, а двупосочно имаше намаление на 144 евро. Като ние се възползвахме от това, защото знаехме точната дата и час, в която ще се връщаме. Пътя е около 40 минутки, 50. Вътре има място къде да хапнете, да се разхождате. Ние показвахме на Криси различните неща на ферибота, знаменца, морето, планините. На него му беше много интересно, не духаше чак толкова много първоначално. После започна да духа малко повече и го прибрахме. И имаше невероятни гледки. Като цяло беше много приятно. Отдавна не се бях качвала на ферибот. Преди често го правя, като ходих в Турция, но сега не е чак толкова. Апартамента, който си резервирахме ние в Корфу, е тристаен, защото сме 6 възрастни души и 3 дечица. Като имаме и кухня. Кухнята е доста просторна, с разгъваема маса, столчета, хладилник, печка, има посуда по шкафовете, разгъваем диван има тук. Тук е багажа, който още не сме разопаковали. Тук е малката спалня с собствена тераса. Много е красива, много ми харесва как всичко е в бяло, такъв хубав стил. Направено е с вкус. Ето има си собствена тераска, като мисля, че като се излезе от тук, се вижда и морето. Сега ще ви покажа. Ето така. Вижте каква хубава гледка. Много, много красиво. Грижили са се и за уюта, с аксесуари, масички, огледала, картини има много. Просто е направено много, много добре. Чувстваш се като в къщи буквално. Тук има ето това кътче, което също много ми харесва. Follow your dream. Тук е банята. Също е много красива. Изчистена е добре. Приятна е за използване, не като на повечето места. Това е голямата спалня с едната кошарка. Има голям гардероб, събира доста багаж, климатик. Отново имаме картина. Стената също много ми харесва. Сега ще видим дали са истински камъни, но мисля, че са истински. Такива аксесуари за стена, между другото, и ние имаме в къщи. Взехме си го от първото ни пътуване до Барселона и са любими на Криси, много обича да ги гледа. И сега ще му е приятно, ще има нещо познато. А тези камъни са истински. Много, много впечатляващо. Ето я и общата ни тераса. Хора. Не знам, уникално. Уникално, погледнете. Как се вижда. Любов, любов, любов. Баба и внуче. Сами отиде да взима лелите и другата баба и племенниците ни. И сега идват при нас. Това е нашата спалня с Сами, с общата тераса с другата голяма спалня, една по-малка кошарка за Криси и отново голям гардероб, който събира целия ни багаж. И отново, както казах, терасата с невероятната гледка към морето. Задължително в Гърция носете нещо против комари. Аз взех тези двете неща, които ви показах в клипа с бебешки покупки и го мазах с репелент.
На автогарата, където тръгват всички Green Buses за острова, има подробни разписания и много често има часове за всички кътчета и може да разгледате и на касата, на рецепция. Вече пристигнахме в Палео Кастрица и се насочваме към плажа, където смятаме да пошуваме за целия ден. Види? Пилот? Къде много самолета? Пиу! В ресторанта към плажа си взехме бургер с цезар салата и една джинджер бира, която беше много интересна и вкусна и аз я пробвах, но пих лимонада и ето е моята салата с лимонадата, която беше много, много вкусна. Както салатата, така и лимонадата. Препоръчваме! Влогче. С мама в Палео Кастрица, нали така? Нали, мамо? Харесва ли ти? Много. Една седмица с Криси, как да ни харесва? Най-много. Това най-много ми харесва, хора.
Най-много ми харесва, че една седмица съм с Криси и ще имам възможност да позволям да го пускам и много да обичам. И после още повече. Сега отиваме на разходка в някаква морска градина, защото сами идва от тук и ще ни разведе. До сега бяхме на плаж. Ако сме изморени, вече е 6 часа, но вървим. Ето това е цялата банда там в глубините. Не знам дали ще се види. Тук ще се види ли? Ето ни. Да. И вървим до тази прекрасна гледка. Ние бяхме ето там, на плаж. Да, много беше приятно и влизахме с лодката навътре. Сами плува и много му хареса. Погледнете каква красота. Пристигаме и в една от основните забележителности в Корфу. Това е манастирът на Дева Мария. Той получава името си благодарение на иконата, която се съхранява в църквата. Той започва да се строи през 17 век, но историята му започва през 13 век. Манастирът е действащ и в момента е дом на няколко монаси. Разкриват се красиви гледки и манастирът също си заслужава да се разгледа отвътре. Вляво виждаме красива чешмичка, която може да се използва, да пиете вода от нея, да се измиете, и красиво растение, което по-скоро дърво, което аз не съм виждала до сега. Беше много интересно, както и самата архитектура вътре в манастира. Тук видяхме и две от мозайките на манастира. Това е първата. Много добре са направени и поддържани очевидно. И ето тук е втората мозайка, като си личи старанието на монасите вътре в мястото, защото е поддържано. Растенията са доста красиви и зелени. Ето, както и на втория етаж, където отиваме сега. А по стълбите към втория етаж стигаме и към музея, църквата, както и кладенеца, за който сега ще ви разкажа малко повече. Една от легендите е свързана именно с кладенеца, който се намира в двора на манастира. Казват, че той може да изпълнява желания. За да направите това, трябва да застанете с гръб към него и да хвърлите монетата. И разбира се, за да проработи хвърлената монета, трябва да падне в кладенеца и така определено желанието ви ще се превърне в реалност. Имаше доста монетки вътре, предполагам и доста успешни опити. Манастирът разполага с още една наблюдателна площадка, на която е монтиран кръст. Ако искате да отидете до него, тогава ще трябва да преминете през портата и да стигнете до пътека, която се намира до входа на манастира. Там ще видите и легнало оръдие. На същото място, горе на втория етаж, се намира и църквата. На хоризонта ще видите и уникалната гледка към Йонийско море. Непременно ще видите и скалите, които според местните легенди са се образували тук благодарение на игумена, който се е помолил, и сарацинските кораби се превърнали в тези каменни блокове на средводната повърхност. До това интересно растение се намира и входът на музея на иконите, който задължително трябва да посетите, ако се намирате на територията на манастира.
В манастира може да разгледате един много интересен исторически обект. Това е инструмент, който е бил изваден от кораба на адмирал Ушаков, който освобождава остров Корфу през 18 век. Тук, както и в Турция, котките определено са на почит, доста гостоприемни са към тях, хранят ги, дават им водичка и присъстват на доста от сувенирите им, както виждате, ето тук на магнитчето и на доста други украшения и за дома. Тук намерихме една хубава закусвалня и си взехме по една закуска за изпът. Бяха вкусни, с осам и някакви пълнежи, зеленчукови мисля, че бяха. Сградите са много красиви, ни напомняха на Верона, Венеция, Верона, такъв стил. Имаше и доста творци по улиците, продаващи рисунки, различни ръчно направени неща. Ето и една карта на острова, по-скоро на центъра, не на самия остров, а на центъра, която може да разгледате, ако искате. Сега тук се намираме близо до морето и сега ще отидем на там. Тази рокля ми е подарък от Сами, той я хареса, аз също, и освен нея исках да ви покажа и тази прекрасна малка уличка. Продължаваме разходката си по центъра на Корфу, като се отправяме към морето и крайбрежието, и където ще видите след малко. И тук бяхме свидетели на един много красив парк, просторен, с различни паметници на културата и много красиви гледки. Ето сега ще ви покажем. Стигаме и до морето, откъдето се вижда и крепостта, една от основните забележителности в центъра. Ние не я посетихме, но си оставаме вратички за следващия път. Местенца, които ни харесват. Ето тук спряхме да нахраним Криси, докато си играят с баба му. И след това продължихме по главната алея. Естествено, спирахме се за различни дейности и забавления, основно за Криси. Той много се радва на всичко движещо се. Всичко му е интересно. На тази възраст му дайте обикновените неща в живота, малките неща, и се наслаждавайте на физиономики и емоции. Много е интересен, много е забавен и много щастлив. С баща си разглеждат гълъби. И продължаваме напред. Защо така му викаш? Миличък! Пузан.
Така красивите сгради са на всеки ъгъл. Уникални са. Центърът на Корфу е пълен с такива малки улички, с различни магазинчета, продаващи абсолютно всичко. Тук видяхме едни чехлички, много сладки, за сандалки по-скоро. Много ни харесаха такива гръцки, като цяло и подметките бяха много хубави, сами ги одобри. И се зачудихме дали да вземем, но на този етап може би ще харесаме нещо от България. Имаше много различни неща, като дъски, дървени изделия, там ръчно правени, дрехи, сувенирите бяха много красиви. Всичко си беше готино и се заслужаваше паричките. Взехме си различни неща, аз си купих един зелен туалет, сигурно сте го видели на някои снимки. Имаше много злата, бижута. Чанти най-различни, ето такива олия, разбира се, от маслини. Тук объркахме пътя и се връщаме, защото търсихме другата част от хората ни. След това тук видяхме и сетче за баща и син, много сладко. За всеки имаше по нещо и всеки, разбира се, си хареса различен подарък от Гърция, както и взех няколко сувенирчета за приятелки. След като се открихме с бандата, решихме да седнем на пицария Амано. Много хубава пицария с пица на пещ. Аз си поръчах, забравих как се казва, но сега ще я видите. Пицата, тук приспах Криси преди да хапна, защото на него му се спеше, ходихме на разходка и ето я пицата, беше вкусна, аз и мама си я разделихме. Другите също си взеха различни пици. Криси се забуди и ни гледаше как хапаме жално, но му е рано още. Препоръчваме пицарията. Всички останаха доволни. Дори накрая имаше танци. За първи път виждам, честно казвам, толкова много птици да се държат по този начин, да кръжат над нас буквално. Бяха навсякъде. Може би на камера не изглежда така, както изглежда на живо. Малко беше стряскащо. Някой, ако знае какъв е този феномен, някой казва, че може би следващия ден ще вали или ще се разваля времето. Това знам аз. Това е моето обяснение. Но беше странно. Вече се прибрахме вкъщи и обработвам един от влоговете, който вече сте видели, на нашата тераса с гледка към морето, един приземяващ се самолет на близкото летище. И ако искате да видите още видеа, защото предстоят още 2 части от влога в Корфу, абонирайте се за канала, харесайте ако видеото ви е харесало и оставете коментар. Много благодаря, че бяхте тук. Чао и ще се видим в следващия клип.